Здравейте! Днес ще ни гостува емблематичният глас на Нощен хоризонт Румен Стоичков, който издаде книга и навъртя рекордни цифри от предавания, гости и интересни истории. По-късно ще коментираме медийната ситуация във Великобритания и ще проследим каква беше годината за екипа на България On Air. Аз съм Дони Каризова, започваме! Здравейте и добре дошъл в студиото на медиите On Air, Румен Стоичков с неговата първа книга «Преди забравата». Един радиочовек, който е емблема за нашето поколение, с репортажите си, с присъствието си в ефир, с гласа си, ако щете, доста разпознаваем. Как решава да се захване с писането на книга? Честно казано, не ми е било така много стара мечта да пиша книга, но тя се породи преди около 4-5 години, когато установих, че аз съм натрупал вече, може би, няколко стотин репортажа. Имам предвид публикации във вестници и списания. И къде колебливо, къде по-настойчиво, някъде в времето аз наистина написах доста репортажи. Скоро се опитах да изчисля каква е цифрата и се оказа, че са около 500. И преди 4-5 години, например, ми хрумна тази идея да събера една част от тези репортажи в книга. Само че някак си не се престрашавах да го направя, защото ми се струва доста силно като идея. Тъй като аз нямам самочувствието, че съм някакъв писател. За мен книгата е нещо, което е свързано с някакъв изключителен творец, който седи, пише книги и само с това се занимава. Но постепенно наложих така в представите си, че аз бих могъл да напиша книга, защото в някаква степен и аз съм творец, както и вие, разбира се. Така, как подбрахте темите? Ами аз дълго време се чудих от тези 500 репортажа, които притежавам, кои да избера. И в крайна сметка прескачах. Да речем, писал съм за по-големи градове, за Ямбол, за Велико Търново. И се замислих един ден и реших, че ако аз поместя репортаж за Велико Търново, то едва ли някой би се зачал в него, защото за Велико Търново просто аз няма какво ново да кажа. И някакси в мен изкристализира така мнението, че аз мога да кажа нещо по-различно и нещо по-интересно за някое селище, в което само аз съм бил. В този смисъл в тази книга има предимно така репортажи от малки населени места, предимно български села. Какво ще разбере читателят от тези репортажи? Каква представа ще се изгради за България, за хората, за местата? Ами, честно казано, много противоречива. Няколко пъти ми се е случило, когато разказвам какво представлява тази книга и за тези тъжни селца, които са на изчезване. Тя за това се казва «Преди забравата». Човек може да добие усещането, че тя е пропита с тъга. Няма да е вярно, защото наистина, да, тъжно е, че си отиват някои селища, има няколко вътре, които просто ги няма на картата на България. Но от друга страна, пък аз съм събирал в тези години, предимно 10, последните 10 години, аз съм събирал и информация за фолклор, за обичаи, за туристически атракции, за предания, за легенди. В този смисъл всичко това е живо. То го има. Има останки от крепости, от различни калета, от манастири, от църкви, от неща, които са оставени от предците ни и така по повелите на времето са оцелели. Така че тя е и своеобразен туристически справочник. Ако решите да посетите някое място в България, на което не сте била, тук спокойно можете да намерите поне 30 такива. Пътеводител на непознатата пътеводител да България. Бъде, да, за туризъм. Но има и 10 репортажа, които са за български общности по света. Имам предвид държавите около нас. Става дума за бесарабски българи в Молдова и Украина. Става дума за банатски българи, които съм описал от едно село в Сърбия, Бело Блато.
за една отломка от нашия етнос, която живее в село Извларале в Румъния, за гагаузите в Молдова, за българската общност в Австрия. Така че има и такава информация. Тя в някаква степен е много ценна, защото е много патриотична и родолюбива. Правя паралел между нас, българите, които живеем тук в родината, и българите, които живеят извън пределите на България. С какво чувство си тръгвахте от тези места? Аз съм правила като репортер на Дарик Радио репортажи от Стар Бешанов за банатските българи в Румъния. Чувствах се повече българин като че ли в тяхната църква, в техните домове, отколкото на площада пред Народното събрание. Тези паралели са убийствени понякога. Поне за мен бяха изключително в тази посока, тъй като аз усетих, присече се, имам за патриот, аз усетих в някъде в дъното на една подобна класация, сравнен с такива хора. Защото те са идеализирали България, може би поради това, че предците им са заминали от тук преди 200-300 години. Те винаги са я славили по някакъв начин. Тя им е препредавана от поколение на поколение като разкази на някой, който е стъпил в България и си останала една мечта. В този смисъл България стои много високо в техните представи. Това е жадуваното, лелеяно отечество, в което те искат да отидат, да го зърнат, да го видят, да го докоснат по някакъв начин, да пипнат земята, на която са живели прадедите им. И паралелите с такива хора мен направо ме унищожиха в един момент, защото аз осъзнах колко съм далеч от патриотизма. И ако има някаква класация на патриотизъм, тези хора стоят много високо, аз някъде в подножието. Имало е случаи, в които са ме докарвали до там, че съм усещал буца на гърлото си, толкова са ме трогвали. В един от тези репортажи, в едно от ходенията ми сред бесарабски българи, чух разказ за една баба, която цял живот е мечтала, както и почти всички тези хора, които не са виждали България, цял живот е мечтала да зърне родината си, родината на дедите й, и осъзнала, че в края на жизнения й път тази мечта няма да се осъществи, и заръчва на своите близки да вземат кучето й, което ще остане след нея все още някоя и друга година, да поне то да зърне България, ако те стъпят там. Представете ли си? Кучето и поне да зърне България. Много интересни истории и доста вълнуващи. Такива истории разказвате и вие години наред в ефира на Нощ на България, не само на Нощ на София. Ще си говорим малко и за рекордите, тъй като когато излезе книгата имаше доста публикации, колко предавания в ефир, колко репортажа, колко истории разказани във всичките тези предавания. Как влязохте вие в професията? Много е интересно да видим един път на успешен журналист, тъй като възможностите в България по това време не са били безкрайно много човек да се добере до ефира. След около по-малко 2 месеца ще направя 25 години в Националното радио. И трябва да ви кажа, че при мен нещата винаги се случват много трудно. Аз съм забелязал през живота си, че когато поискам нещо да се случи, да се сбъдне, да реализирам, да осъществя, каквото и да било, то става изключително трудно. И стигам до там, че съм почти на границата на отказването. И тогава, когато аз съм вече там, на тази граница, на тази межда, точно тогава някак си ми каца гълъба на постигнатото, на щастието. Не знам дали е щастие. Така се случи и с отиването ми в радиото. Аз съм завършил българска филология и имам втора специалност история. И някак си дълго време, при все, че бях завършил българска филология, не успявах да си намеря, говоря за тоталитарно време. По обясними и необясними за мен причини, тогава не можах да си намеря работа. Аз 6-7 пъти се явих на изпит за асистент по български език. Просто това умеех. Дипломата ми работа беше по синтаксис и владеех, мога да кажа, до съвършенство тази област от нашия език. В този смисъл аз точно така се виждах, като човек, който би могъл да преподава синтаксис.
в Софийския университет. Добре, обаче в тези 6-7 мои явявания на конкурси, аз все не успявах, и то не защото не зная, а защото беше такава системата и защото конкурс се правеше за човек. Съжалявате ли сега, че не сте тръгнали в тази посока? Напротив. Че съдбата не ви е дала този... Така е трябвало да се случи. Аз знам, че това е знак на съдбата. И в един момент се отказах. Казах си край, стига съм се мъчил, стига толкова съм си хабил времето и нервите. Тогава се опитвах да намеря място в някоя медия. Разбира се, тогава бяха много малко вестниците, списанията, радиото беше едно, телевизията една. Но пак с много усилия, с много чакане, в един момент се случи. Преди 25 години. И първи ефир? Първата среща с микрофона? Тя е много смешна, защото аз на втория ден, в който бягах в радиото, там такива като мен, абсолютния новак, ги използват в хубавия смисъл на думата, го казвам, за репортерстване в Радио България. Тъй като там има най-малко кандидати, по принцип е някакси в сянката на Христо Ботев и на Хоризонт. И в този смисъл на мен ми се случи, предложиха ми да направя интервю. На втория ден. Аз нямам никакъв опит. Нали, можете да си представите един човек, който попада в радиото и който още се губи там. Дават му микрофон. Аз съгласих на секундата, защото имам някакво верою, че не бива да отказвам на това, което ми предлага съдбата. По никакъв начин, защото после ще съжалявам. Съгласих се, взех един кастофон и отидох да правя интервю в едно училище за някакъв кръжок, извън класна форма на занимания с деца, които учат биология предимно. Забрал съм подробностите, само си спомням, че ако те са очаквали аз да донеса някое 10-минутно интервю от тази учителка, която водеше този кръжок, аз донесох 2-часово интервю. И ги потресох. По погледите разбрах, че съм ги потресал, защото напълних 2 касети и вероятно съм им създал изключително много работа, докато извадят от тях примерно 3-4 минути. Но кой да ти знае? Аз не съм можел да зная, че нормалността на едно интервю е 3-4-5 минути. Както и на един репортаж, тъй като вие знаете, че в радиожурналистиката няма картина, няма визия, няма снимка, има само звук. И всичко друго се случва в главата. Да, другото е плод на въображението, на внушенията и така нататък. Но... А нощния хоризонт, как се случиха нещата? Пак по случайност. При мен всичко е случайност, ако въобще може да се вярва в това, в случайностите. Тоест, аз си мисля, че няма нищо случайно и че всяка случайност не е случайна. 5 години съм бил в екипа на предаването 12+3. Между 91-та и 96-та. И през 95-та година този отрязък от време, който съдържаше освен 12+3 едно второ предаване, той сега е така. Ние сме на 6-часови пояси и обедния блок означава 12+3 плюс още едно предаване, което тогава следваше и се казваше 3/6. После беше делници, сега е нещо повече. Възникна необходимост от това и аз да водя второто предаване, делници, но нямах опит пред микрофон в живо предаване. Аз правех само репортажи. Моята страст и слабост са репортажите. Ходех всеки месец, правех безброй репортажи, носех, пусках в предаването, но се оказа, че трябва да премина и през това изпитание, живо предаване. В радиото битува схващането, че живото предаване най-напред, за да застанеш пред микрофон на такова предаване, трябва да минеш през нощен хоризонт или да четеш новини нощен. И аз така се озовах там съвсем за малко. Предполага се, че нощен по-малко хора слушат или са по-разсеяни към това, което им се предлага. А и в главата на този, който води, някакси натоварването... По-спокойно. По-спокойно е. Защото съзнаваш, че не те слушат Дневна България, което е много по-голяма като численост. Но се оказва, че нощния ефир всъщност ви прави изключително популярен. Не знае. Доста хора ме обичат заради нощния ефир, но много хора ме познават заради дневния и заради репортажите. Оказва се, че аз имам много хора, които ме обичат точно заради това, че стъпвам в някакви малки населени места, които са и обект на тази книга.
понеже ми се е случвало да попадна в някое селце и там да ми кажат, знаеш ли, ти си първият човек, който стъпва тук от 20 години, никой не е идвал да ни види. Говоря за държавниците, в мое лице виждат и представител на властта. На четвъртата власт. Такива са хората. В този случай на четвъртата власт. Дават сметка, че аз съм четвъртата, ако въобще можем да говорим за такава власт, но в мое лице те виждат човек, който е част от властта. Най-общо казано. Понякога са ми заръчвали, като отида в София да се срещна с министър-председателя, който и да е той, да му кажа какво мислят тези хора там. На мен ми е било забавно, но в същото време съзнавам, че тези хора наистина виждат в мое лице спасител. Очакват това да се случи по някакъв начин да помогнат. И са абсолютно убедени, че аз си пия кафето с управниците. Не съм се опитвал да ги разубеждавам. И в нощния хоризонт се озовах точно така. Уж завременно, в рамките на няколко предавания. И то стана вечно. Но не съжалявам. Имало случаи, в които съм си мислял да го напусна, защото е много уморително. След което хората около мен са ме разколебавали и аз самия съм се разколебавал и съм си мислял, че може би това е точното ми място и че аз съм си намерил нишата, в която да се реализирам по един или друг начин. Тъй като нощен хоризонт не е облъчен от проблематиката на деня. Там много трудно ще попаднете на теми, свързани с политика. За какво се обаждат хората? Какви хора се обаждат? За какво си говорят? На мен ми трябваше около една година да разбера какви са тези хора. Защото аз винаги съм си мислял преди да започна да водя нощен хоризонт, че тези хора, които не спят, нещо не има наред. Да не използвам по-силни думи. В крайна сметка се оказа, че една десета част от човечеството е нощна птица. И това е парадокс в моя живот, че аз, който не съм нощна птица, водя нощно предаване вече толкова години. Всъщност, зад гърба си имам 1020. Това са 17 години и половина и проумях, че там има всякакви хора. Тоест, слушателите са най-разнородни, с всякакви професии, всякакви интереси. Не бих казал, че са просто само самотни, тъжни, обезверени, отчаяни. А има и хора, които са творци, които са търсещи, които са жадни да научат нещо ново, което е извън политиката, да чуят малко поезия, малко белетристика, да чуят записи от Златния фонд, да се срещнат по този начин и с наши гениални актьори, и с художници, и с музиканти, и с изпълнители. Някъде като че ли четох, че сте оприличили нощния хоризонт като нощния влак, пълен с различен тип пътници, с различна посока. Ви не цитирам не правилно. Не, правилно цитирате, даже се очудвам, че сте го намерили, защото аз съм влизал 2-3 пъти да видя какво толкова пише там за мен. Но не съм попадал на тази тема. Преди години направих едно предаване, което беше свързано точно с тези алегории. Аз го приличих нощния хоризонт на купе от влак. И така както в купето на един влак можете да чуете всичко, така можете да чуете и в нощния хоризонт абсолютно всичко. Това беше плод на едно мое пътуване в някакво купе. Аз пътувах, може би прекусих цяла България от Бургас до София и ми се случи какво ли не там, даже и караница с интересни истории се случили. А на къде върви сега нощния хоризонт, ако използваме алегорията за влак? Той си върви се в една посока, правилната. В смисъл, той е обречен да бъде пътеводител за хора, които искат в тези 3 часа да им е по-спокойно, да се почувстват по-уютно, да чуят хубава музика, да се срещнат с някакви творци, с които иначе не биха могли. Тъй като сега отварям една скоба, нощен хоризонт е измислен да бъде и изповедалня. Той е с отворени телефони и там винаги може някой да ни набере, да се обади. И да ви изненадат. Всъщност за изненадите в ефира е интересно да си поговорим. Има ли случаи, в които не сте знаел как да реагирате? Или едно обаждане ви е провокирало до такава степен, че сте забранили на някой да ви търси?
Разкажете ни нещо интересно от кухнята, защото сигурна съм на хората им е изключително интересно за другата страна, обратната страна на ефира. Какво се случва, когато сте извън студиото или от другата страна на микрофона и те не могат да видят вашата реакция? То това е магията на радиото, че ние сме скрити зад кадър някъде там в невидимото и никой не може да види какво правим. В този смисъл понякога е изключително хубаво, защото човек може да дърпа конците на едно предаване в посоката, в която иска. Ако ние сме пред камерата, аз няма да мога да ръкомахам изобщо. Аз ръкомахам, защото по някакъв начин така общувам с звукорежисьорите, казвам им дали да подложат инструментал или да пуснат съответна песен от някакъв диск или да подложат музика. Да, има си знаци, музика. Начини, да, имаме си знаци, да... идеално се разбираме да. Мълчаливо. Понякога с това ръкомахане, ако не съм предупредил събеседника ми, се оказва, че аз го въвличам и отвличам погледа му и той започва да се чуди, но някак си си остава с чудемето, защото то не излиза в ефир. А хората, които се обаждат, са най-различни и понякога са много досадни, понякога са агресивни, понякога са цинични, понякога могат да те изненадат с някакво обръщение, което да те тролне. Станаха ли напоследък по-агресивни или станаха по-чувствителни, имат нужда някой да ги слуша или имат нужда да се накарат на някой? Имате ли наблюдение за начина, по който се променят слушателите през годините? Това, което забелязах преди 10 години е, че загубиха чувството си за хумор. Това е тъжна констатация, защото първите 5-6 години аз правих и много лековати, в хубавия смисъл на думата, предавания, с които да се опитам да разсмея българите. И да речем, правил съм теми от типа на съдбата на прасето около Коледа. Актуална в този момент тема. Да, сега да е много актуална. И използвах, разбира се, репортери около мен, пак в хубавия смисъл на думата, които ги пращах и записваха хумористи, които пък на базата на тази тема, която на мен ми беше хрумнала, правеха и вестник Стършел като основна тематика в тази посока. Но какво да ви кажа, просто наистина е тъжно, когато констатираш нещо такова, че чувството за хумор е поизчезнало. Не, че го нямаме, но някак си като констатация го забелязах. От тук насетне, българина какво ще промени в начина си на отношението? Отношението към радиото, начина по който слуша радиото. Новите медии са навсякъде, интернет настъпва все повече, младите са в интернет. Дали радиото ще загуби тази битка? Няма да загуби битката, защото ако вие попаднете в някакви преспи през зимата и се чудите как да се измъкнете от тях... Само или... радиото може да помогне. Господин Валери Тодоров веднъж каза, че при земетресение човек трудно тича с телевизора си, да. Което е логично. Излизате, попадате в колата и пускате радио. Просто няма какво друго да направите. Ние сме част от системата за националната сигурност, националното радио, и сме вързани с много лесни телефони, с по 3 цифри бяха. С гражданска защита. Тоест ние след около една минута можем да ви кажем какво се случва. Какво се случва в България, къде е земетръса, каква степен и така нататък. Това е невъзможно в другите медии. За съжаление, разбира се. Какви медии следите вие? Гледате ли телевизия? Влизате ли често в интернет? Имате ли профил в социална мрежа? Имам. Даже съм надниквал в най-различни сайтове, защото разбрах, че живота там е много богат и аз не го познавам. И съм влизал, за да проумея какво се случва там, тъй като вие знаете, че в световен мащаб това е тема. Случват се какви ли не неща, хората правят книги и филми, печелят огромни награди, най-престижни в такава тематика. И в този смисъл аз бях доста поизостанал, но сега мисля, че съм наясно. Знам какво се случва там, знам какви са взаимоотношенията. Имам профил, разбира се, в Фейсбук. Понякога ми е досадно да съм там, понякога ми е интересно. Схванах, че мога да намеря хора, които да поканя за събеседници, тъй като
България е малка страна и не разполага чак с такъв огромен творчески потенциал, макар че всички ние крием в себе си някакви неподозирани творци. Но понякога е трудно да намериш събеседници и могат да ги открият там. Или пък хора, които са известни, популярни, не са ми били гости и ги намирам много лесно там. Написам името, той изниква. Сприятелявам се, покалвам го. Случвало ми се. Разпознавали ли са ви само по гласа? И дали са ме разпознавали? Да. Да, и най бях впечатлен при една моя командировка преди години. Въобще не съм водил и нощен хоризонт и гласа ми не е бил толкова популярен. Или поне аз така си мисля. Но понеже звучах всеки ден в 12 плюс 3 или почти всеки ден с някакъв репортаж, и аз озовах в Севлиево при вечер, по това време на годината, в една командировка и застанах на гишето на информацията. Една жена плетеше с едни куки. Аз съм единственият човек, който иска да преспи. И аз само попитах, имате ли стаи за спане? При което жената спря да плете, обърна се към мен и ми каза, вие сте Румен Стоичков. Беше поразително. Изумих се. Явно госпожата е фен на предаването и в този момент не ви е гледала, чула е гласа и е направила веднага асоциацията. Ще видим ли преди забравата филмирана, защото един радиочовек пише книга и в днешно време на крос-медии, на преливане на жанрове, дали можем да видим едни малки интересни истории за непознатата България? Питате ме дали може да бъде филмирана? Да, или поне да бъде качен в интернет под някаква форма. Аз не мога да си представя, че... Извинявам се. Не мога да си представя, че може да бъде филмирана тази книга, тъй като това са отделни разкази за... или репортажи за някакви селища. Тоест не бихте отишли отново с един екип да направите част от... А, това мога да го направя, вероятно. Макар, че нямам такъв опит. Но... Провокирам ви, за да разбереш, ще има ли втора книга, има ли развитие проекта, ще се случи ли нещо друго? И на мен ми подхвърлиха в издателство Anubis и Bullvest, които направиха тази книга, че аз бих могъл да направя една поредица. Тъй като аз продължавам да пиша, продължавам да публикувам и някак си вече в главата ми се върти дори идеята за втора книга. Защото непознатите за всички нас места са страшно много. Дори преди малко дописах един репортаж преди да дойда при вас. Той е за село Долни Лом. Предполагам, че много малко хора знаят въобще къде се намира, да не казвам, че не са го и чували. Той е на няколко километра от връх Миджур, който е в западна Стара планина, най-западния връх, който е над 2100 метра над морска височина. Това селце също е изключително богато на история и много непознато, за съжаление. Има един принцип в журналистиката, следвай парите и ще дойде новината. Дали големият тираж на една книга, дали многото фенове на едно предаване определят всъщност стойността на днешно време? Не зная. Тя току-що тръгна по пътя си тази книга и аз не знае колко човека ще я прочитат. От тук от там някой ми казва, че му е харесало едно, второ, трето, пето. Тоест искате ли да стане бестселър или искате да я прочитат точните хора, интересните хора, които по-скоро ще проявят интерес към нея? Не съм се изкушавал от такава мисъл. Аз нямам самочувствието. Извинявам се. Нямам самочувствието, че съм написал някакъв шедьовър. Просто това е част от моя път като журналист. Аз съм разказал истории, миналото, настоящето на някакви селища. Ще ми бъде приятно, разбира се, да не съм единствения, който е писал за тях. И още по-приятно ще ми бъде, ако аз съм провокирал някой да отиде там и да ги види. Защото има какво да се види. Те са много богати. Много ви благодаря за този разговор. Желая успех на вас и на вашата книга. И аз ви благодаря. До края на предаването остава да видите още. Принос за награждаването на Барак Обама за личност на годината на списание Тайм е историческото му преизбиране за втори президентски мандат миналия месец, което го затвърди като символ на демографските промени в Съединените щати. Кризата на доверието към медиите започна да си личи по падащите продажби в Ирландия.
цяла Великобритания и дори Америка. Според последни проучвания на Галъп, хората са загубили интерес и респект към медиите. Защото осъзнават, че през годините са заливани с фалшива информация. Смятам, че ще отнеме доста време, специално за вестниците, да възстановят нивото на доверие към себе си. Да се надяваме, че препоръките на лорд Левинсън ще започнат промяната. Време на време падахме, но израснахме до отбор с постоянно покачващ се брой на изиграните мачове. През 2012 правихме магии, бяхме секси, умни, тичахме след новините като кучета, бяхме част от събитието на десетилетието. Принос за награждаването на Барак Обама за личност на годината на списание Time е историческото му преизбиране за втори президентски мандат миналия месец, което го затвърди като символ на демографските промени в Съединените щати. Обама отново спечели доверието на американците на фона на високата безработица и други предизвикателства. Сред останалите претенденти за званието бяха пакистанското момиче Маляля Юсуфзай, което беше простреляно от талибани заради активната си позиция и борбата за право на образование на момичетата в Пакистан, и египетският президент Мохамед Мурси. От света на бизнеса кандидати бяха главният директор на Yahoo Мариса Майер, както и Тим Кук, главният изпълнителен директор на Apple. Званието личност на годината се избира от редакторите на списание Time, но също се дава възможност и на читателите да гласуват онлайн и да определят кой според тях трябва да спечели. Медийната ситуация във Великобритания е повод за чести коментари в студиото на медиите On Air. Аспарух Йорданов разговаря с Тони Смит, продуцент и режисьор, пряко от Белфаст, Ирландия, за доклада Левинсън. Вижте. Здравей, Тони! Според доклада Левинсън трябва да се създаде нова система, която да изземе регулацията от ръцете на редакторите и собствениците на изданията и да я предаде на нова, независима от тях и наблюдавана от държавата комисия, която да отговаря за спазването на обществения интерес. А постовете в новия орган трябва да се заемат от хора, които не са пряко свързани или зависими от никоя действаща медия. Как ще го коментираш? Здравейте! Радвам се да видя създаването на новия медиен регулатор, особено с последните скандали, подслушването на телефони, делата в съда, подкупите на полицаи. Отдавна беше време да се направи нещо за регулацията на медиите. Пресата отиде твърде далеч в начините си да набавя истории. Новата система трябва да е по-надежна на практика. Новият регулатор ще се състои от хора, независими от медиите, и това, мисля, ще е повратна точка за индустрията в Великобритания, а може би и по света. Колко дълбока е кризата в медиите? Кризата на доверието към медиите започна да си личи по падащите продажби в Ирландия, цяла Великобритания и дори Америка. Според последни проучвания на Галъп, хората са загубили интерес и респект към медиите, защото осъзнават, че през годините са заливани с фалшива информация. Смятам, че ще отнеме доста време, специално за вестниците, да възстановят нивото на доверие към себе си. Да се надяваме, че препоръките на лорд Левинсън ще започнат промяната. Докладът включва 47 препоръки за промени в работата и регулацията на вестниците на острова. Как ще коментираш точно тези препоръки? Със сигурност знам, че всички редактори на Fleet Street в Лондон, където знаем със седалищата на повечето вестници, вече подписаха 40 от всичките 47 препоръки. Остават още 7 препоръки, които също са пратени и до министър-председателя на номер 10 Даунинг Стрит за консултация. И ще видим резултата от това в близките дни. Тони,
Но това е огромна промяна в журналистическата история на острова и беше време това да се случи. Защото се надяваме от сега нататък вестниците да са по-честни в представянето на фактите. За да можем ние, читателите, отново да им вярваме и да покажем респекта си към тях. Надявам се, че в бъдеще, ако някой си позволи да злоупотребява, тези клаузи ще се приложат своевременно. Знам, че една от новите клаузи за репортерите е да пишат по съвест. И това ще ги накара да са по-внимателни и честни, за да върнат респекта на хората. Благодаря за интервюто. Тони Смит от Белфаст. Започваме поред. Да. Това, честно казвам, е най-приятното място, което съм работил. Честно. Новините са като страст, като наркотик. Просто веднъж влезеш ли в тях, няма излизане. Аз се надявам зрителите на България On Air да ме приемат така, както винаги до сега са ме приемали. Зрителите и любовта да е взаимна. Аз смятам, че между мен и зрители има някаква взаимна любов и се надявам това да продължи. Върни се да снимаш. Лили Йотова, махни! Махни с ръка! Новината на международния фронт днеска е Гърция, както през последните месеци, естествено. Много ми е приятно, че на новото място срещам стари лица, с които се чувствам някакси по-уютно. Иначе като цяло колектива тук наистина е страхотен. Не го казвам проформа от куртуазия. Много млади хора, много нахъсани. Всички те имат най-важното качество, с което се прави една добра телевизия. Това е любовта към професията. Започваме поред. Вие гледате Денят On Air, ето темите и гостите в предаването за тази вечер. Сега обаче започваме поред. Иво, за сегашните горещини, като че ли най-подходящо е лятното меню на Ангела Меркел? Да, абсолютно съгласен. Всеизвестно е, че немското синьо сирене е лека, неангажираща диетична храна с масленост от порядъка на 70%, така че... Но пък могат да заложат на рибата от Балтийско море. Така се разделяме от мен. Приятна съботна вечер. Благодаря ви, че бяхме заедно. Останете с програмата на телевизия България On Air. Не всеки свикна да бъде пред камера. Може ли по-тихичко там? Така в творческо отношение. Да ти кажа честно, извинявай. Айде, обръщай се и тръгвай. Кое беше събитието на 2011-та за теб? Събитието на 2011-та за мен, може би стартирането на новата медия България On Air. С кой се работи по-лесно? С репортерките или с репортерите? С всички. Ако няма звук това интервю, кой ще бъде виновен? Естествено оператора. Обичайните са подозрени. Делим се отговорността между всички. Трябва да станат нещата. Сарказъм и ирония. Добре, почваме и го правим този път веднъж. Ние сме
много хумористично настроени, обаче се стремим да ги изпипваме нещата и доста сериозно се готвиме, защото ни е интересна самата материя. В същото време смятаме, че като има хумор и е по лека, приятна атмосфера, се получават по-добре нещата. Ако ти се умееш да представиш дадена тема, даден казус, да разкриеш неговата проблематика лесно и достъпно, това със сигурност показва, че ти наистина си в час с материята. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сте с нас и днес, 22 август. Ето темите, които повишават градуса на новините в залеза на отпускарския сезон. Предаването Демида е различно с това, че предлага един по-различен поглед на своите зрители и с това, че всъщност освен за правосъдието, ние говорим за неговата цена. Може би и някой след години ще си каже: еди коя си телевизия, или еди кое си радио, или еди кой си сайт, най-избито ми го предаде или ми намери най-добрия експерт. Здравейте! И нека медиите бъдат с вас. Честито на наградените. И нека медиите бъдат с вас. Здравейте! Наскоро чух една теза, че съвременната телевизия започнала много да прилича на радиото. Все повече се говори и все по-малко се показва. За неделя в 5:30 ще гледаме медиите on air. За най-вероятно ще ни има. И нека медиите бъдат с вас. В понеделник в сутрешния блок на България on air. Очаквайте! Оставане не е голям проблем, когато човек свикне и си настрои по този начин ритъма. Дори има много плюсове, защото сутрин първо няма такова движение, второ се чувстваш много свеж. Най-голямото ми притеснение беше камерата и AutoCue, което не бях използвала никога. Здравейте с прогнозата за времето, аз съм Йоана Недева. Не са ми взимали интервю до сега. Отиваме в Африка, където броят на носорозите намалява много бързо. Попъката петове. Добре. Попъката петове. Добре. Хора на възраст от 7 до 99 години, които се интересуват от това какво се случва по света, на различните пазари, стоковите, капиталовите, на женския пазар, на зеленчуковите борси и така нататък. Имаме както мъже, зрители, така и жени, наистина, обзето образовани хора, придобили образованието си както в България, така и в чужбина, Оксфорд, Кембридж, УНСС, Югозападния, Варненския, Свищовския. Всеки понеделник сяда в 9 часа и гледа България. Да, защото знаят, че може да са много напред, но все пак може да са изпуснали нещо и, да, и така им даваме допълнителен поглед. Определено динамиката и напрежението има ключова роля за мой избор да работя тази професия. Екипа е супер готин. В смисъл, наистина, това е абсолютно без никакви задръжки, го казвам. Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Как се взимат решенията в Брюксел? Как те рефлектират върху икономиките и хората в страните членки? Какъв е смисълът на обсъжданите директиви и регламенти? Къде е България в европейския дебат и къде е сравнена с останалите страни членки? Всичко това коментираме с интересни събеседници в предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Всяка събота от 18 часа. Им
Вестбука има за цел да даде едни различни гледни точки на актуалните икономически и финансови проблеми, да направи един анализ, да, а не да се плъска по повърхността и да даде най-лесните обяснения, а наистина търси проблемите, формулира проблемите и отговорите на проблемите. Какви са бюрократичните проблеми, които срещнахте по време на реализацията на проекта? Тя е известен български стилист, а той е британски милионер. Избрали са да живеят в Палма де Майорка. Именно тази двойка ще ви представя отблизо в първото предаване «Ноу-хау». Тяхната фамилия е добре известна в Великобритания, тъй като вече десетилетия се грижат за менюто на английската кралица. Това е видимо и невидимо предаването, според което икономиката е средство за промяна. Колкото повече хората знаят за икономиката, толкова по-разумни решения за живота си взимат. Защото икономиката лично ни засяга. Автор на днешната ни поука е ректорът на Харвардския университет Дерек Бок. За щастие той няма нищо общо с НЕКИ ДКВР, но за нещастие пък председателите им нямат нищо общо с Харвард. И така Дерек Бок казва, ако мислите, че образованието е скъпо удоволствие, изчислете колко ще ви струва на грамотността. Здравейте, започва Резултат, спортното предаване на телевизия и радио България On Air. Аз съм Николета Маданска. Здравейте и тази неделя. Отново сте с предаването Резултат на телевизия и радио България On Air. Здравейте, следва спортното предаване на телевизия България On Air Резултат. Здравейте, започва Резултат, спортното предаване на телевизия и радио България On Air. Аз съм Владимир Андонов и в следващия един час ще бъдем заедно с най-интересното от изминалата спортна седмица. Резултат не е типичното спортно предаване. В него спортът ще бъде не просто като поредното състезание, коментар след матча или прогноза. Спортът днес е бизнес повече от всякога. Подава се във вестниците, телевизиите, в залите и стадионите, в магазините дори. В деня на откриването на едно от кръстовищата на две нива в София, предаването Конструкции ще ви запознае как точно се изграждат тези нови съоръжения в столицата. Смеяте. По-скоро новатори. Зайци, новатори. Новаторски зайци. Ние се опитваме всеки внес своя колорит. Предаването Конструкции е различно с това, според мен, че освен върху строителната гледна точка и върху това как точно се правят нещата, се обръща сериозно внимание и върху икономическата гледна точка. Както ви обещахме миналата седмица, тема на днешното предаване ще бъде най-новият туристически проект на град Бургас, а именно остров Света Анастасия. Началото на годината, после поразнахме и се увеличихме с бебето на Велислава, водещ на спортни новини. И понеже стана дума за спорта, та да уточним, че от време на време падахме, но израснахме до отбор с постоянно покачващ се брой на изиграните мачове. През 2012-та правихме магии, бяхме секси, умни
тичахме след новините като кучета, понякога с велосипед, друг път на ски, друг път по-добре оборудвани. И някои от нас дори успяваха да предскажат бъдещето. След като Антония Чичева направи обзор на годината и я нарече годината на кралските сватби, спретна такава сватба като от приказките. Таня Кръстева издаде книга, Радинела Бусърска чете лекции в УНСС. Отидохме при студентите, но и студентите се надпреварваха да ни гостуват. Намираме се пред централния вход на телевизия България On Air. А зад мен са студенти по журналистика трети курс от Софийския университет. Днес ще се проведе един кратък уркшоп в територията на телевизията за това как наистина се прави телевизия. На летището сме, но не за да заминем на дълъг път извън България, а защото може би тук ще започне нашия път. България On Air, телевизията, в която не е толкова страшно да се говори за икономика. България On Air, телевизията, където икономиката е достъпна. От мястото на днешния ни уъркшоп по България On Air, Галина Узунова. Печелихме награди, най-напред за успешен старт, после и за първи успехи. За 18-та година медийната гилдия се развълнува от златните чадъри на фестивала Media Mix. Тази година носител на наградата Smart Investor е България On Air. Честита награда, Николина, заповядай. Аплодисменти. За мен това е първият успешен пример в България на истинска крос медия, съобразявайки се все пак и с условията тук. Няма платен контент, има и други телевизии, които се опитват да го въведат, което е малко рано за нашия пазар. Вие правите нещо страхотно и според мен дори телевизиите с повече опит от вас на пазара могат само да се учат. Успехи до нова година, има повече кандидати. Нашите зрители. Преди малко си мислех, когато Марти каза какво е кросмедия, че не е много ясно. За нас кросмедията не е един спринт, за нас е маратонско бягане и всичко започва тук на след. Благодаря. Телевизия България On Air също беше сред наградените. Тя спечели приза за медия, която най-обективно отразява събитията на Търговско-промишлената палата. Продукта, който ние произвеждаме, основната марка за качество е обективността. Затова изключително много ценим думата обективност в тази награда. На всички наградени честито, защото ние знаем колко и над наистина се изисква за успеха. Много повече успехи през 2013. Благодаря ви. Искам да благодаря на Фиапци, че оцени моята работа и работата на телевизия България On Air и да ви пожелая един успешен 2013 година сезон за пазара за недвижими имоти и да се видим следващата година на същото място, се надявам. Благодаря ви. За активно начало в многостранното телевизионно отразяване на обществения и професионалния дебат по проблемите на пенсионната реформа и единността на капиталовите пенсионни фондове. Благодаря от името на телевизия България On Air, че оценихте и забелязахте нашите усилия да информираме обективно. За нас това е първа година на медийния пазар, една от първите награди, които печелим. За нас е много скъпа. Вие все пак имате 15 успешни години зад гърба си и надявам се да ви догоним с това темпо, тъй като сме доста амбициозни, както и вие. Светли празници на вас и на вашите семейства. Благодаря. Бяхме част от събитието на десетилетието. И продължаваме напред. С повече усмивки, с много чар
и любов към това, в което сме най-добри. Такава бе 2012-та, до края и остава най-вълнуващата празнична седмица. Следващата събота ще видите обзорните коментари за отминаващата година на журналисти и блогъри. До тогава весели празници!